Здравейте, скъпи приятели! Дойде време да ви представим следващото издание на селскостопанското предаване Агронавигатор. Както ви обещахме, целта ни е да ви информираме за всички интересни събития и новини в селскостопанския сектор. Тазгодишното изложение Бата Агро в Стара Загора вече отмина с участието на рекорден брой фирми. Разнообразието от нови машини, технологии, разработки и иновации наистина затрудняваше посетителите в техния избор. Почти всяка фирма, участничка, беше подготвила приятни изненади за клиентите си – награди, томболи, подаръци. Чуждестранното присъствие на панаира също отбеляза значителен ръст. Със свои щандове на изложението бяха и голяма част от неправителствените организации у нас в земеделието – Национална асоциация на зърнопроизводителите, Асоциация на земеделските производители, Асоциация на растително-защитната индустрия в България и други. В обособените два нови сектора – семена и автомобили, фирмите популяризираха редица свои нови продукти, а много от посетителите се възползваха от възможността да разгледат Бата Агро, возейки се на влакче по цялата писта. Със сигурност може да се каже, че посоката, в която гледат повечето фирми в сектора, е екология и опазване на околната среда, ефективно използване на природните ресурси, разработката и употребата на все по-ергономични и икономични машини, които да свеждат разходите до минимум в едно стопанство. Състояха се и много премиери за някои от селскостопанските машини на изложението в Стара Загора. След като обра овациите на изложението в Болония, новият комбайн Лаверда М410 беше представен от фирма Оптиком на Бата Агро. По думите на господин Веселин Генев, управител и съдружник в Оптиком ООД, това е един уникален продукт, в който през последните години са вложени редица нови идеи, разработени са иновативни технологични решения и не на последно място, вложени са много инвестиции. Според него, Лаверда М410, модел 2013, в бъдеще ще бъде хит на пазара на земеделска техника не само у нас, а и в други страни. След изложенията в Болония и в Париж, това е премиерата му в България. За 20 години на българския пазар Оптиком е спечелила доверието на голяма част от земеделските производители у нас с висококачествената агротехника, предлагана от фирмата, индивидуалният подход към всеки клиент, отличната сервизна поддръжка на машините, готовността на екипът да бъде винаги в помощ и на разположение на клиента, да бъде максимално улеснен изборът му при покупка на селскостопанска техника. Но за да се запази това доверие, трябва да се работи постоянно и упорито, защото само една погрешна стъпка може да го срине. За Веселин Генев сделката не приключва само с подписването на документите. Важна е обратната връзка между купувача и продавача. Господин Генев представи някои от по-важните технически характеристики на комбайна. Произвежда се с двигатели Акко Power с SCR технология. Новост е кабината с Skyline технология, новият Power Grip джойстик, вграден в подлакътника, а електрическото регулиране на ситата е иновация, която се прилага за първи път при тези комбайни. Освен новият комбайн Лаверда М410, Оптиком представи новата серия телескопични товарачи на JCB с изцяло нов двигател TR4i. Интересът към товарачите беше огромен от страна на посетителите и само за първите 2 дни на изложението бяха реализирани 5 продажби, наистина изненадващо и за мен, разказва Веселин Генев. За първи път тази година товарачите JCB се предлагат на европейския пазар с 60 месеца гаранция, което е гордост за Оптиком като доставчици, защото JCB предоставят тази гаранция само на сервизи, които са защитили изискванията на JCB сервис. Веселин Генев с гордост заяви, че сервизните специалисти на фирмата са успели да защитят тези изисквания, които са доста високи. Така българските стопани могат да се възползват от тази 5-годишна гаранция на телескопичните товарачи. Тази година Оптиком ще предлага машини от по-висок клас, като 541-70 Agri Plus, който е с двигател с 125 конски сили, и 535-95, който е с височина на повдигане 9,5 метра. Факт е, че първите доставени машини на Бата Агро бяха продадени веднага. Веселин Генев очаква в бъдеще продажбите да се увеличат още, тъй като експлоатацията на един JCB товарач в рамките на 5-годишен период снижава значително разходите във всяка ферма или стопанство. Богата беше и гамата от трактори, които Оптиком представи на Бата Агро. За клиентите на фирмата имаше невероятно атрактивни промоции, тъй като съвместно с JCB екипът на Оптиком е предприел кампания за налагане на концепцията Fast Track на българския пазар. Сама по себе си това е уникална концепция и дава възможност за значително увеличаване на производителността на една конска сила. Притежателите на такива трактори виждат предимствата им пред конвенционалните машини.
Тракторите от серията Fastrac 8310 с 310 конски сили и Fastrac 3230 направиха своята премиера на Бата Агро на уникални за клиентите цени. Със своя дългогодишен италиански партньор Landini, Opticom представи за първи път новия трактор от серията 5H с мощност 110 конски сили. За утвърдените вече модели Power PAM 100 и Power 115 имаше промоционални предложения. Веселин Генев е убеден, че с тези три модела ще се затвърдят позициите на Opticom ООД, а пазарният дял на фирмата ще бъде увеличен многократно. Новости имаше и при Rapid КБ при представянето на изложението Бата Агро. Има доста новости, които показваме на тази годишното изложение. Да започнем от комбайните. Тук сме с нов модел Lexion 770. Характерното за този модел е изключително високата производителност. В някои от случаите стигаме при прибиране на царевица до 100 тона на час. Другото, което е характерно, че при този тип машини, поради голямата производителност, е вкарана и страшно много автоматика в машината, тъй че машината сама се избира в зависимост от състоянието на посева, с каква скорост да върви. Натискаме едно копче и автоматиката се грижи как да натоварва машината. При това положение тя работи винаги в един оптимален режим и от тук следва и по-ниския разход на гориво. Освен това новите мотори и серията вече, които са, позволяват обдухването и на самия двигател. Въздуха се засмуква отгоре, слиза надолу и прави една въздушна завеса, така че машината постоянно се пази чиста. Има, разбира се, редица новости, които са свързани с управлението на машината. И пак характерното е висока производителност, нисък разход на гориво, висока ефективност. Това са нашите комбайни. До този модел сме разположили една машина, която от миналата година я показахме, но тази година също има голям успех за работа при високи наклони над 17%. Практически при такъв голям наклон ние запазваме същата производителност, едно че работи по-равно. Това е тъй наречената машина Монтана и в конкретния случай сме показали най-мощния в тази серия Lexion 670 Монтана. Гвоздия на програмата, която сме показали тази година, е един комбайн, който е свързан с 100 годишната на клас, който ни празнуваме. Ето това малко колумбасче, което ще го видите, което го вземахме като работещ комбайн. Произведен е 68 година, вземахме го от клиента, предложихме му да му го изкупим, той ни го даде дори за 50 000 евро. Тъй като работи, е много доволен от машината. Машината е с двигател Volkswagen, бензинов и показва колко дълготрайно можем да поддържаме ние нашите машини и освен това колко качествено са произведени, за да може толкова години да служат на стопаните си. На щанда на Rapid КБ клиентите можеха да разгледат и цялата нова серия трактори на клас с мощност от 100 до 400 конски сили, окомплектовани с инвентар на фирма Амазоне и самоходна пръскачка Пантера 4000 с 40 метра захват на щангите. Това позволява при пълна автоматизация на работата и удобства за оператора да се постига изключително висока производителност с отлично качество. Новост тук са една голяма преса на клас. Хубавото, че явно, че животновството лека по лека започва да живва, защото тази година имаме доста продажби на слънопреса, което е добро. Надяваме се в близко време да можем да докладваме, че и повече по самоходни сладежи комбайни почваме да продаваме. Традиционно присъства Амазоне с сялките, с една нова сялка и тая е DHX, тъй наречената сялка за скоростна седба, тъй като с нея работните скорости са от порядъка на 16-18 до 20 км в час. Нещо при пролетни култури, нещо, което не е виждано до сега на българския пазар. Като говорим за Амазония, традиционно трябва да споменем и един Катрос, който показваме. Това е машина, която позволява също много високи скорост на работа, 16-18 км в час, започва обработка и се получава градински тип обработка. Така че с качествена почвова обработка, сеитба, пръсканията, за които говорихме, има и 3 вида пръскачка, които сме показали, освен самоходната, UX 3200, също една много популярна, по-малката
УЕФ 1200. Заедно с гамата трактори, заедно с салките, считам, че от А до Я в българското земеделие може да се намери принос. Според инженер Богоев, българският фермер е осъзнал отдавна нуждата от постоянно обновяване на машинния парк от земеделска техника, за да бъде конкурентоспособен. Но икономическата криза се отразява тежко във всички сектори на селското стопанство. Затова Rapid КБ провежда гъвкава пазарна политика спрямо своите клиенти. Ние работим много тясно с всички лизинги и банки, които обслужват нашите клиенти, така че се стараем въпреки тежката обстановка да намерим решение за всеки един от клиентите. В рамките на едно предаване няма да успеем да ви представим всички нови технологии и машини, които можеха да се видят на Бата Агро. Интерес предизвика нова технология за подземно напояване, която досега не е прилагана у нас, но пък работи успешно в Италия, Испания и други страни от Южна Европа. С този нов метод се постига максимално оползотворяване на водните ресурси, добивите се увеличават многократно при отглеждане на царевица, слънчоглед и други култури на големи площи. Подхранващите торове минават през системата за напояване, което значително намалява разходите в стопанството. На пресконференция в София, Съюзът на преработвателите на плодове и зеленчуци представи своя нов проект, осъществен с финансовата подкрепа на Оперативна програма „Развитие на човешките ресурси“, трансфер на иновативни практики при прилагането на европейските изисквания и норми при индустриално замразяване на плодове и зеленчуци. Една от целите на проекта е подпомагане на предприятията от сектора за преработка на плодове и зеленчуци да ги запознае с най-новите и иновативни практики за индустриално замразяване, както и прилагането на иновативни технологии, осигуряващи производството на висококачествени продукти. Този проект е част от общата идея на Съюза максимално да бъде полезен на своите членове чрез запознаването им с най-модерни технологии, с запознаването с нормативни бази в отделните подсектори на консервната промишленост, чрез запознаване с големи световни производители, така че да могат да си сварят часовниците. Подобни проекти, макар и не толкова всеобхватни, сме правили както и за стерилните продукти, така сега правим и за хладилниците. Така че се надяваме в края на проекта действително специалистите по замразяване от сектора да видят докъде е достигнала европейската наука и с какво трябва българските предприятия да се сравняват и докъде трябва да достигнат в най-кратки срокове, за да бъдат конкурентоспособни. Константин Ламбрев изрази надежда, че с реализацията на проекта ще се осигури възможност на фирмите да наблюдават и приложат в дейността си по-добра организация на производствения процес, използване на енергоспестяващи машини и технологии. Но факторите, които определят успеха на проекта, са доста извън рамките на Съюза. Развитието на суровинната база, която в последните години беше срината от нелоялната конкуренция от Македония, Турция и други страни от Европа, липсата на субсидии за зеленчукопроизводството предопределят бавен преход в този сектор. В много от тези направления има положително развитие. Надяваме се също и в новия програмен период, че ще има средства отделени и за развитието на преработващата промишленост, които могат да бъдат вложени и предприятия да могат бързо да достигнат най-добрите нива на производство. За да има възход зеленчукопроизводството у нас, трябва да се обърне сериозно внимание и на напоителните системи, които в момента са в плачевно състояние. Не може да се очаква богата реколта с отлични пазарни показатели без системно напояване, особено в производството на зеленчуци. Имайки предвид степента на разрушаване на напоителните системи, мисля, че това ще бъде един сравнително дълъг период. Въпросът е максимално бързо да се вземат мерки, съществуващата база да бъде използвана максимално, да бъде икономически обоснована цената на водата и тази цена да бъде съобразена и с конкурентоспособността на българските фирми, защото често пъти и тя е причина себестойността на продукцията да бъде много над средно, европейските нива. Другият сериозен проблем, пред който са изправени фирмите в този сектор, е обучението на кадри в хранително-вкусовата промишленост и осигуряването на работна ръка през активния сезон при прибирането на зеленчуковата реколта. Хубавото е, че в момента съвместно с Стопанска камера се работи по един доста голям проект за компетентността
за работната ръка в сектора консервна промишленост. Това е част от един доста по-голям проект, където ще може да бъде направен добър и точен анализ на реалното състояние. Хубавото е, че в Съюза са членове както и научния институт по консервна промишленост, така и Университета по хранителни технологии и гимназията за хранителни специалисти, с което ни дава възможност пък да контактуваме, да обменяме информация и да съгласуваме нашите нужди с тях. Разбира се, едно е да кажеш какво ти трябва, друго е то действително да залегне в образователните планове. За съжаление, процесите не са толкова бързи, колкото ни се иска. Ние бихме искали още утре да имаме достатъчно кадри на достатъчно ниво, но всеки трябва да извърви своя път и постепенно отново да възстановим доброто образователно ниво на българските кадри от хранителната промишленост. Въпросът е да дойдат следващото поколение много добри кадри, а това ще стане със съвместната работа на бизнеса с образователните институти и с научните институти. Партньор по осъществяването на проекта е шведската фирма John Bean Technologies, световен лидер в технологиите за замразяване и охлаждане в сферата на хранително-вкусовата промишленост. Интересни неща много, но време малко. Бъдете с Агронавигатор и следващия път. Ще ни намерите в интернет на адрес agronavigator@abv.bg. Очакваме вашите писма и на имейл адреса на предаването, защото за нас е важна обратната връзка с вас, зрителите. Бъдете здрави и до скоро! Агроуей България. Никога не е било по-лесно, защото ние имаме нов поглед в земеделието. В морето от техника ви представяме най-новите тенденции на пазара с машини на приемливи цени и отлично качество. Доверете се на професионализма и се възползвайте от промоционалните ни условия. Ние сме винаги на линия, защото за нас в Агроуей фермерството е бизнес. Очакваме ви на телефон 0878 444 966.